Не. Майнкрафт няма вафли. Не. Благодаря, ама не искам. Не знам. Ох! Вот. Стана. Сега. Тук трябва да има факли някъде. Не факли, овца виждам. Аз сега ще дойда. Отивам за овцата. Или не, всъщност не. Така. Ох! Стресна ме. Влез в къщата, моля. За какво събираш такива неща? Влез в къщата. На български ти говоря. Да влезеш в къщата. Моля да. Любезно ти казвам да влезеш в къщата. Ама опитвам се. Не виждам къде е входа. Е тук. Ето. Ох. Извинете, също. Сега. И аз трябва да се пусна на това, дето направих на мама. Тя нищо не вижда. Сега. Options. Това беше някъде тук. Не. Не беше това. Ужас. Направих ужас. Пълен ужас. Пансис. Ето, това е друго нещо. Виждам в тъмното. Буквално. Мамо, трябва да направим кирка. Не, в смисъл... Чакай. Опа, мърдница върта. Ти си точно до вратата. Отиди напреде. Да мога да вляза да се размена. Така. Сега къде да ни е мината, мамо? Къде? Или за овце да отида? Ще отида за овце. Ама тук не виждам овце. Ти къде си? Къщата ли си? Не излизай. Защото ще се изгубиме. Трябва ми един поне да знам къде е. Мисъл. Ние сме двама, така че стой вкъщи. Аз сега се връщам. Така, още една овца видях тук. Така. Колко ти е дивка ли ти тук? Или аз ще те питам въобще? Аз сега идвам. Намерих четвърта овца. Трябват ни 6. Много малко. 4 вълна. Мамо, къде? Къщата. Добре. Да. Гадното е, че не мога да се телепортирам. Поне ти виждам никнейма. То става слънце. Така. Така че смятам. Ще направя едно легло за тебе. Аз ще излизам от сървъра. Така. Ето. Легло. Значи като се стъмни, аз ще излизам от света и как да спиш. Няма легло за мен. Така. Оставям едно дърво в съндъка. И правим по-голяма къща. Не видна ги. Какво прави този селянин тук? Той къде отиде?
то сериозно с тях. Така. Сега. Чуеш се какво правя, нали? Ще ръчавам. Така. Или пък не. Сега измислях друга система. Значи, правим така. За да не хабиме дърво. Ще направим. Така. Мамо. Да. Какво правиш? Гледаш? Що не гледаш как се прави по-голяма къща? А? В къщата аз я... По-скоро съм извън къщата, за да... Още вляза в къщата, за да сясням думи. Ще съм на shift. Значи, ще ми трябва 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значи ми трябва 6 с пясък. Окей. Трябва да намеря пясък. Откъде ли? Малко силенче. Ето тук има. Три, 4, 5. Къде? Билите? Къде си скочила? Омага, затова ти казах да не копаеш надолу. Значи, имаш ли място в инвентарито? Сега ще иде. Да, имаш доста. Чак, ти имаш ли дърв? Ако имаш, ще е добре. Да. Сега, погледни към земята. Скок и... Цъкаш. Скок и... Да е скок. Така, сега, чак. Сега аз идвам и ще го... Сега... Кукни още един път и напред. Добре, готови сме. Хайде, ми заби. Айде, де. Омага. Излезе ми от играта. Чакай. Ще взема веднага. Добре. Начни. Чакай. Авка трябва да си това. Авка. Така. Аз ще защитавам през цялото време. Спокойно.
Айде, изпичай се. Я, как изглежда. Супер даже. Обаче ни трябва кабелстон. Мисля, това е от епизода. Ще отида при мама и нищо, че аз искам. И ще направя така. Така. Това беше от мен Емо и мама. Кажи чао. Чао. И чао.